Ако ти предстои основен ремонт, това видео е за теб. Едно от най-важните неща е редът на работа, защото ако ремонтът започне в грешен ред, после идват къртене, поправки, забавяне и допълнителни разходи. Много хора започват така. Първо гледат плочките, после си избират боята, най-накрая гледат мебели, чак накрая се сещат за контакти, осветление, ВиК и разпределение. Проблемът е, че ремонтът не работи така. Не можеш да мислиш за финал, ако основата още не е ясна. При основен ремонт редът трябва да е приблизително такъв. На първо място се прави оглед и план. Трябва да е ясно какво ще се прави, кое ще се премахне, кое остава и какъв е крайният резултат. Второ, къртене и демонтаж. Махат се всички стари настилки, плочки, врати, ненужни конструкции, всичко, което пречи на новия ремонт. Трето, електро и ВиК. Това е много важен етап, защото после тези неща се затварят стени, подове и тавани. Четвърто, замазки, изравняване и подготовка на основата. Ако основата е лоша, крайният резултат също ще страда. Пето, гипсокартон, тавани, ниши, конструкции, ако има такива. Тук вече се оформя пространство. Шесто, шпакловка, шлайфане и подготовка за боя. Това е етапът, в който дали стените ще изглеждат чисти и равни. Седмо, плочки, баня и мокри помещения. Тук се гледат всички наклони, сифони, хидроизолации и детайлите в банята. Осмо, боя, довършителни работи и финални елементи. Това вече е краят, когато домът започва да изглежда готов. Най-важното е това. Ремонтът не започва с това, което се вижда най-много. Започва с това, което после не се вижда, но ако е направено грешно, създава най-много проблеми. Ако ти предстои основен ремонт и не знаеш откъде да започнеш, изпрати ни съобщение с думата план.